Prova, prova. 9, 3, 4, 5, 2, 10. Чакам всички да се закачат, да рефрешнат милионите зрители. Чуване се, което най-вероятно означава чуваме се. Предполагам. Здравейте, аз съм Марто Стоев Стренджера и днес ще изтеглим победителя от скромната томбола, която организирам за един ключ на CSGO. Здравейте, здравейте. Ще пусна да се джукат нещата, докато си говорим, само ето да видите участниците. Всичките участници, всички, които. Които са успели да се запишат. Така. Зареждаме ги и ги пускаме да се джукат. Така, за съжаление, само едно ключе. Ако имах повече хора ще тяга да спечелят. Но имам само един ключ, така че давам него. Надявам се, че човека, който ще го получи, ще си го ползва и ще си цъка и така нататък. Освен да преминем към теглянето, аз друго не виждам какво да правим. Някой, ако има някакви въпроси, сега е момента да ги задава. Като виждате, днес съм създал една изключително драматична невероятна атмосфера. Ето, пускам и. Мисля, че става достатъчно драматично и сме готови да спрем. Или не сме готови да спрем. Никой не иска да си говори. Аз защо съм го пуснал този чат да се вижда като не иска никой. Джими, опитвам се, но не ми се получава. Някакъв такъв го докарам. Не е точно най-реалистичния. Да изчакам още една минута. Котката преминава. Да, опитвам се. И така, еми, мисля, че няма смисъл да чакам повече. Джукаха се достатъчно имената. Така че насочвам вниманието си към. Да, черна котка мина през екрана за късмет. Насочвам вниманието си към дръм рола и изтеглям победителя от томбората. Готови. И CSGO бета ключа отива при Ало. Ало. Ало карт. Ало. Ало. Ало карт. Ще изтегля и една резерва за всеки случай. Да, Девил, както винаги, разочарован, той горкия никога не печели нищо. Ще изтегля една резерва за всеки случай, ако Алокарт бъде отвлечен от Нинджи или нещо такова се случи. Принципно, резервата не печели нищо, но за всеки случай, за да не се налага да теглим пак, ако случайно с Алокарт там Нинджите и така нататък. Резерва Радослав Иванов. Честито на Ало карт. След малко ще му пиша да си, за да му пратя ключа и да си я ползва със здраве. Да си го ползва със здраве. И така, но останалите повече късмет следващия път. Както казва моя любим бивш TV водещ, който играе печели, който не играе не печели. Аз бих добавил, че да, който играе понякога и той не печели. Това беше всичко от мен и загубихме фокус драматично и мисля, че мога да прекратя това невероятно и супер интересно излъчване. И така, до следващата игра. Чао!